Добър вечер. Ето да запозная с моя нов приятел в Сърбия. Едно куче, не му знам името. Ето души нещо тук. Специално го за камбата предаваме на живо. Какво е моето момче? Ела тук, ела тук. Ела, ела, ела. За моя приятел е тук, виж колко кучета има. Предаваме. Камба, тук ще го взимам за тебе, мана, да котка кучета, нали, гледаш такива. Ето. Не идва камбата с мен. Де ще издеш джантата, ей? Дай го тук. Иска да ми яде дачията това, идиот. Дай го бързо. Тук стана нещо. Фирма Пимки е номер 1.